Здравейте, приятели! Ето така изглежда многогодишното тревисто растение жълт равнец. Вече направих едно видеоклипче за белия равнец. Реших, тъй като тук, близост до язовира, намерих жълтия равнец. Ето тази билка. Среща се на много места в нашата страна, също и в Румъния. И има... Ето как изглежда. Ето неговите места. Обикновено там, където има едно такова растение, има и много други. Ето, леко ще вдигна. Надявам се да се вижда добре, тъй като в момента е обед. Бях залила преди няколко дена и така се случи, че видях, че близост има. Ето сега ще ви покажа и язовир за тези от вас, които им е интересно. Направих кратък видеоклип за малко риболова, за рибата, която фанахме. В момента сме месец юни. Средата на този месец, даже вчера вече към края, 22 е днес, ако не се лъжа. Ето неговите листа, тя ми се вижда добре, за да... Този видеоклип не е толкова образователен, колкото е информативен. По-скоро да ви покажа как точно отглежда билката и вече вие да съберете повече информация. Използва се в много неща. Широко спектър на билка мога така да нарека. Може да намерите на полянки, както виждате около язовири, близост до гори. В този месец в момента цъфти. Тук има и още нагоре. Палец нагоре, ако по някакъв начин този видеоклип ви харесва. Реших просто да ви покажа тази билка, това богатство на България. Ето. И така. Може да разгледате и белия равнец в линк в описанието и новите ми видеоклипове. Надявам се по някакъв начин да бъдат интересни и полезни. Чао от мен!